Здравейте, мили хора! Днес ще боядисам великденски яйца в червено и синьо, като използвам за червено корени от брош, а за синьо червено зеле. Направих и отпечатъци, като използвах ориз. Използвах също така и листа от различни билки или ядливи треви и конфети от хартия. Най-добре се оцветяват белите яйца, тогава цвета наистина е ярък, красив и не се повлиява от цвета на яйцето. Предварително измивам всички яйца с мека гъба и топла вода. Обтривам всяко с оцет. Това е важно за доброто покритие на черупката с багрилото. Нарязвам червеното зеле на средно големи парчета, поставям в тенджера и покривам с вода. Оставям зелето да ври, докато водата се отцвети, а самите листа от зелето леко се обезцветят. Добавям във водата оцет и в този момент може да прецедите зелето и да оставите само оцветената вода за багрене или да добавите яйцата в тенджерата, където са листата и, например, да сварите там яйцата. Имайте предвид обаче, че оцветяването отнема известно време и във всички случаи ще имате твърдо сварени яйца. Затова може да процедирате по друг начин. Да си сварите предварително яйцата, колкото желаете, и след това да ги добавите за оцветяване в водата. За интересен ефект използвах отпечатъци. Едното нещо, което използвах, е ориз. Потапям яйцето във вода, а след това го овалвам в ориз и закрепвам в чорап, който завързвам стегнато, като внимавам да не счупя яйцето. Друг начин е, като пак потапям в вода, а след това овалвам в предварително приготвени конфети от хартия. Отново поставям в чорапче и завързвам стегнато, като внимавам да не счупя яйцето. Установих, че е много по-добре да използвам конец за пристягане, отколкото ластиче, защото ластичетата, някои от тях се скъсаха в горещата вода. Красиви яйца се получават и с ботанически отпечатъци. Могат да се използват различни ядливи или неотровни треви или билки. Аз използвах листа от моркови, детелина, магданоз. Много подходящо е яйцето да е предварително сварено и още докато е горещо да поставите листото и да пристегнете с чорапче или марля. Тогава листото се закрепя по-стабилно върху яйцето и наистина осигурява един хубав и ярък отпечатък. Другият цвят, който използвам, е червен и неговите нюанси до светло-розово. Използвам корени от брош. Могат да се купят от дрогериите или от билкови аптеки. Естествено, добавя се и оцет. Цвета се получава много наситено червен. Ако държите яйцето за около минута или две, ще получите светло-розов оттенък. По-дългият престой на яйцето в боята осигурява по-наситен нюанс. Оставяме яйцата в багрилото толкова, колкото искаме да бъде наситен нюанса. Изваждаме ги и ги оставяме леко да се охладят и тогава премахваме това, което сме използвали за отпечатъци. Листите, оризът или конфетите.
обагрих и пътпъдъче яйца, които предварително сварих, така както ние ги обичаме, рохко сварени, и след това ги поставих в багрелата, държайки докато получат нюанс, който ми харесва. Обикновено варя пътпъдъчите яйца, като ги поставям в студена вода, за да избегна напукване, и след това от момента на завиране засичам 1 минута или 1 минута и половина. Пожелавам ви светли и споделени великденски празници. Нека има мир и красота в домовете ни. Харесайте и споделете това клипче. Абонирайте се за още вкусни и интересни рецепти.